Здравейте на всички, аз съм KTB Gaming и така, наистина доста дълго време не бях снимал никакви видеа, не бях като цяло стримвал. Мисля това да го променя. Мисля отново, като цяло планирам отново да се завърна. Ще видим колко ще успеем, поради причината, че компютърът не ми е толкова добър. Все още събирам някакви парички. И се надявам като цяло до другата година съм събрал достатъчно за нов компютър. Би трябвало. Ще видим. Но както и да е. Днес отново ще се завърнем с клипове, стримове, такива неща. Като цяло ще ви информирам в бъдеще, ако има някакви промени. Но сега нека преминем към видеото, което исках така от много време да заснема. Това е как ям MRE или Meal Ready to Eat. Това е военна храна. И да, като цяло много ми готинко така да тествам някакви работки. Аз много харесвам да тествам разни неща. Много съм се интересувал от такива работи, такива видеа съм гледал как хората ядат MRE-та, рейтват ги, такива неща. Има един много готин YouTube канал. В момента не мога да се сетя, но има и американци, които тества всякакви такива военни храни. Много са готини и наскоро се здобих точно с такова. И сега ще тестваме и ще видим дали си заслужава меню 12, което е макарони в доматен сос, което звучи интересно. Като цяло това е пакетирана храна, специално за американските военни. Има 24 менюта общо. Аз имам в момента 12 меню, което както казах е макарони и доматен сос. Да. Ще отворим, ще видим какво съдържа. Знам, че това е само основното меню. Вътре също има разни други неща. Като цяло много готино, аз като се запалих по принцип по тези неща още от No Thanks, защото той беше правил преди години 2 видеа. Беше пак тествал ето такива. Беше много интересно, исках и аз и няколко години по-късно вече аз имам такова. И ще го тествам тук пред вас на това клипче. И през това време може да обсъждаме, освен нали, продуктите, храната, която е вътре в този пакет. Бъдещето ни, какво ще бъде? Ще продължаваме ли с YouTube видеа, стриминг, такива неща. Да, и ако имате също някакви въпроси, би било много хубаво, ако ги зададете в коментарите. Нещо друго, да. Малко извинявам се за светлината, тъй като съм до прозореца и в момента е на обяд горе-долу. Слънцето така много гадно пречи. Светлината тук е мазала, но да, не съм професионалист. Така че да, код такова. Мога просто така да обърна да ви покажа. Това е пакета. Pretty interesting пакетче. Съдържа там 1000 и нещо калории, ако не се лъжа. Не съм напълно сигурен. И да му се не види. Извинявам се за това, което тук ще стана. Камерата ми е малко по-така счупена, да го кажем. На доста години. Може би ще трябва да ресетна. Да. Ще ресетна. Така, завърнахме се. Да се надяваме, че няма да стане пак това. Ако стане, код такова ще ресетнем. Да, като цяло така изглежда едно MRE. На български не мога да се сетя как беше, но да, като цяло пакетирана храна. Може също така, ако някой от вас се закупи примерно така храна, може да си я пази примерно ако някъде ходите, извинявам се.
Примерно, ако някъде ходите, може да си запазите да си купите така храна, да си я запазите като отидете някъде и да си я хапнете там. Да. Доста така могат да издържат много време. Примерно могат да го отворите след няколко години и пак да е добре, нали, да е хубаво, да е вкусно. Така че срока на годност е бая. Нека го отвориме. Това чудо на чудесата. Може да ползвам ножичка. Защото те са доста така хубаво затворени. И да, ще използваме материал. Ножица, не ме питайте защо. Тази, често казвам, е много добра. Така. Ето, отворихме го. Нека извадиме всички неща, които можем. И това е всичко, което успяхме да извадиме. Това го оставяме на страна и го ползваме като кошче. Да, нека да видим какво е това. Това е най-вероятно основното. Да, това е основното. Така изглежда буквално някакво зелено, кафяво, пакетирано. Вътре го усещам мекичко, приятничко. Добре, нека го оставим ето тук. Имаме ето това. Това. От тази страна пише компоненти, какви витамини, минерали, не знам си какво, не знам си що, не знам колко ще се види. Ако се види, живи и здрави, ако не, код такова. Така, от тази страна, тук имаме колко калории, основното меню, какво съдържа, такива глупости. Нека да прочетем. 240 калории. Така, я видим. 7 грама протеин, калци 48 грама, желязо, потасиум, каквото и да е това. Тук като цяло си има всичките описания за това нещо. Какво съдържа, колко калории. Да, американска работа. Тук мислех, че тук ще пише функции. Да, ето, net worth 8 функции. Мисля, че така беше на български. Което се равнява на 227 грама. Тоест това тежи 227 грама и съдържа 240 калории. Така цяло това, освен да си видиш калории, какви витамини съдържа цялото меню, това също по-късно ще видите за какво се използва. Нека него го оставим. Само тази ножичка тук ще оставя. Така, следващото от това меню е Mango Peach Apple Sauce. Това е такъв ябълков сос с манго и праскова. Да, звучи доста интересно. Съдържа 110 калории. И ще го пробваме него. Приятно. Нека сложим това тук. Имаме какво е това. Пише ли какво е това? Не мога да разбера какво е това. Хляб. Mini loaf. Sliced whole wheat. Това е хляб. 230 калории. Не е зле. Доста приятно. Окей, имаме хляб. Найс. Нека оставим него. Така, това е един много важен пакет. Това е малко пакетче, което съдържат дъвки, кафе, не знам си какво, тоалетна хартия, захар, сол. Всички тези неща се съдържат вътре в това нещо. Та нека го отворим. Аз кафе не пия, затова няма да пия. Ще го дам това на някой от нашите. Да, съдържа ето това кафе. Bill's Drill Freeze Dried Coffee. Ето така изглежда. Ще не мога да се навигирам с камерата. Някакво кафенце, разтворим кафенце. Тоалетната хартия така изглежда. Пакетирана е много добре. Просто айде цак. И имаш туалетна хартия готова да си вършиш до парата. Но много яко.
И имаме си тоалетна хартия, пичове. Захар. Буквално просто захар. Няма лошо. Какво е това? Sweetener. Това предполагам точно за кафе са тези. Подсладителчета, такива за кафенца. Готино. Също предполагам може да си го ползваш за каквото искаш. Да. Iodized salt. Сол. Просто малко пакетче сол. Няма лошо. Moist towelette. Latex free. Мокри кърпички като цяло. Имаме creamer non-dairy dry for coffee and tea. Тоест това вече си е такова... не мога да се сетя на български как е. Да си подсудиш пак. Нали, кафето, чайчето. Не мога да се сетя на български как беше. Като цяло си подсудиш кафето или чая. И това са дъвки, които дъвки имат такъв едно такова се не мога да се сетя. Едно нещо, което ти освежава много хубаво дъха и като цяло заместват се едно да си миеш зъбите. Ако някъде, примерно си в някаква зона, където не можеш да отнем, нали да таковаш. Нямаш време да си измиеш зъбите, не мога да си изкажа правилно. Нали, нямаш време да си измиеш зъбите, просто цак, отваряш си, хапваш тия дъвки и си ти. Да, това са нещата, които се държат в това малко пакетче. Всякакви такива неща, които ти трябват. Дъвките, захар, сол, да си подсладиш или да си посолиш храната. Тоалетна хартия, която като си длака си бършеш. Много useful като цяло. Нека го сложим него на страна. След това имаме Chocolate Peanut Spread. What the fuck е това? Това е шоколадов, фъстъчно шоколадов спред. Буквално пише Chocolate Peanut Spread. Окей, I guess ще го тестваме и него. Пише, че е колко 250 калории, нормално фъстъчно масло. След него имаме, какво е това? Recovery Bar Salted Caramel Marshmallow Crisp. Някакво Energy барче, така го кажем, 250 калории. И звучи интересно. Caramel Marshmallow Crisp. Това звучи много интересно. Нека сложим него на страна. След него идва Lemon Lime Beverage Powder No Fruit Juice. Това е разтворима напитка. Lemon Lime. Като цяло това е разтворима напитка, можем просто като вземем сега с малко шишето, да го тестваме, да видим що за напитка е това. След него имаме Strawberry Jam. Окей, това е Strawberry... Да. Кой има 6 по-английски? Сега де. На ягода. Сладко от ягода. Много интересно. Течничко вътре. Приятно. Нека оставим него тук. След него имаме ето тази лъжица, която се дава всяко едно MRE. Просто една кафява лъжичка. Тук имаме Red Pepper. Това е червен пипер. Тук ето тази страна пише Crushed Red Pepper, червен пипер. И най-важното е ето това нещо. Това е нашият хитър. С това нещо си топлиме храната като цяло. То се пълни ето до тук с вода. Буквално пише Do not overfill. Пълни се с вода до тук. Става една химична реакция вътре. Затопля се водата. И слагате основното меню ето тук. Докато гледате това да не го обърнете, нали е това беличкото. Да не го обърнете нещо да стане. И просто чакате някакво време докато се стопли. И тук имаме... това е Hot Beverage Pack.
Като цяло тук може да си сложите ето това. Вътре може да се сложи този Lemon Lime разтворима напитка в тази турбичка. Слагате вода. Нали, разтваряте на това, на разтворимото вещество. Бахте му умния. Естествено, локвате го със след това. Разбърквате хубаво. Цак, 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 цак. И пиеш, бате. Цяло за това служи, но едва ли ще го ползвам. Ще видим. Както и да е, нека започнем. Първо ми е интересно ето това. Recovery Bar Salted Caramel Marshmallow Crisp. Ето това искам да го тествам. Нека го отворим. То си е цяло барче вътре, пакетирано. Това мирише странно. Може би, защото да съдържа това, за да няма влага. И естествено от това нещо, което е пакетирано. Попише 250 калории. Окей. Нека сложим това в кошчето ни. И ще тестваме ето това чудо на чудесата. Ако мога. Добре, успях. Ябадабаду. Ето така изглежда, просто такива барчета, ето по магазините може да си купите. Малко като корни, сега като сете на корни ми напомня. Мирише на карамел. Точно както е в това пишеше. Приятно на карамел. Нека го тестваме, в смисъл. Какво ще стане? Няма да се отрова. Да се надяваме. Но как карамелено. Има вкус много на карамел. Не знам, маршмело, може би да. Много се смесват маршмело и карамел и това някакси едно един същи вкус ми е. Приятно е, не е кой знае какво. Бих го хапал и друг път. Не знам. Доста приятничко. Става, наистина много ми харесва. Едно приятно карамелено. Топа. Наистина това си беше топа. Така, нека преминем към следващите и... Yes, камерата пак бъгна. Така, ето ни. Пак камерата бъгна. Нищо, живи и здрави. Така, след това, след барчето, аз тук го оставих на страна, после си го хапна. Имаме Strawberry Jam, което може би го ставя за малко по-късно. Или може би... Може така да направим. Добре, знаете ли какво промнем? По-добра идея. Нека отворим ето това. Това трябва да така да направим. Да, и аз с моите ръчички. Къде ми е ножицата? Да, аз много трудно отварям такива. Също това наистина много трудно се отваря. Доста добре пакетирано. Нека го разгърнем малко. Ако мога. Ама се не види, защо ми е толкова трудно? Оп, да, така. Мириш си на химикали, е така отвътре изглежда, е това нещо затопля водата вътре, което е това беличкото.
Нека го оставим на страна за момент, да подготвиме главното, основното меню, да вземем нашата хубава вода, да ще тествам. Тестинг, тестинг. Да, 10 от 10. Така, и след това трябва да го напълним с вода, ето от тук. Ето тази линия, не трябва да го оверфилваме и това веднага много бързо ще заври и ще стане манджа с грозде. Горе-долу, случва се химична реакция, пари, гори. О, ето тук някъде. Добре, нека сложим това мале, колко толкова стана. Това се слага внимателно вътре. Нека го сгърнем ето така. Така и да си вземем ето тази поставчица. Това е поставката ни, за да не ни падне нещо. Само ако мога го разгънеш. О, това за зимата е така да си топлиш много яко. Нека оставим тук, но няма падне, не мисля, че ще падне. Така ще му сложа поставчицата, едва ли ще падне, само това да го оставя на страна. Тук стана мазъл. Та, докато това ни се топли, нека оставим водата. Не стана. Докато това се топли, може да отворим хляба и да отворим този стrawberry джам и фъстъчното шоколада от фъстъчно масло, да ги тестваме. Така. И какво да ви кажа, смачкан хляб. Нека помиришем. Между мирише много по-различно от нормален хляб. Доста интересно. Не така изглежда отвътре хлебчето. Мирише на нещо, което сякаш е сладко. Не знам защо. Но мирише хубаво. Изглежда готино. Мекичко е, приятно. Докато това се топли, нека отвориме строубери. Малко кьорово го отвориха. Нищо. Да го тесна, ето така изглежда малко буквално сладко от ягода. Аз мога от ягоди от... Да, от ягоди. Ще взема по-голямо парченце. Ако ми яде. Просто сладко. Честно казвам, става, не е зле. Това не иска хубаво. Нека опробваме с филийката. Става, не е за наистина, харесва ми. Хляба е също интересен. Има интересен вкус, чакайте само това да не се излее. Така ще го поставя. Нека вземем сега да опитаме и това другото, което и него ще го отворим с ножица, естествено. Няма да видим. Дали съм... Да, аз все още не мога да го отворя. Много съм некадърен с такива неща. Много трудно се отваря това, да му се не види. Добре, може би ще го изтъквам. Ще го изкарам. Форсвали. Уоу, чакай малко. Мирише много интересно. Усеща се миризмата точно на шоколад и на фъстъчено масло. Изглежда като разстройство, но това е друг въпрос. Нека го питам. Трябва по-голямо количество. Нека го изкараме така на
Топченца. Има интересен вкус. Наистина. Окей, повярвайте ми, това нещо е брутално. Не знам защо, но много ми се кефи. Много вкусно. Особено с хляба. Топ. Нека да изкараме яденето ми. Оп. О, добре. Яденето е супер топло. И тук няма място, чакай. Е така да му него да го подпра някъде. Нека това оставим на страна. Тук стана мазал. Само да изхвърляйте тия неща. Ще си почистим после. Не е страшно. Сега нека изкарам. Само го намеря. Нека изкарам солта. За основното. И да се опитаме това да го отвориме. Без да разливаме нищо. Окей. Доматен сос. Леко се подаде. Йо, това мирише на подправки много яко. В момента ще дръпна камерата надолу. Това мирише... камерата... Защо бе? Защо бе? Добре, сега се връщаме. Така, върнахме се след рекламите. Искам си това да го дооткъсна, но ме страх да стане мазало. Ти. Добре. Ще използвам... чакай това да го хвана малко по-високо, че е много топло. Защо така се... Много се нави. Малко ножичките нещо трябва да види такова. Окей. Нека сложим това в кошчето. Та, буквално такива американски макарони има. Мирише много яко на подправчици. Нека да вземем. Нека те са мисълта, всъщност. Да, солено е. Изсипваме това цялото и разбъркваме хубаво. Да се надявам, че съм ги разбъркал и мога да сложа пипер малко. Това ако падне ще съм много мътен. Пробваме. Айде. Нещо, което е така леко понижа. Ще трябва да го отворя още малко. Да, просто пипер. Мога да сложа мъничко.
Малко се разпиля тук на живи здрави. Окей. Така ни изглежда манджата. Нека тестваме. Този път не мисля да местя камерата, но да. Damn. Actually, damn. Не очаквах това да е толкова добро. Наистина не очаквах това да е толкова добро. Това нещо топ. Не знам защо много ми харесва. Много такъв приятен вкус има. Сигурно домашни макарони. Сигурно си направил макарони, си хапаш. Или по-скоро си отишъл на ресторант, сега като те замисля. Сигурно си отишъл на ресторант и си поръчва макарони. Има... лютото. Пипер. Добре. Много вкусни, наистина много добре подправени са. С перче малко, с очица. Стават топа. Да. Това нещо много ми харесва. Буквално супер яко това е. Това го рейтвам, наистина, това го рейтвам 10 от 10. Уникално е, не знам защо. Просто е, като си го стоплиш и става мазно вкусно. Бруталийка. Просто много вкусно. Наистина се усещат подправките така как си трябва. Макароните са приятни, меки, защото съм ги стопля най-вероятно. Доматеният сос много приятен, много хубаво се смесва с подправките и с макароните като цяло. Много приятно става. И с лютия сос добавя, лютия сос с червения пипер. Става едно такова приятно люто, много приятно. Като истински италянец съм. Италяно. Това е топа. Добро меню. Наистина. Добро меню. Така. Ой, чакай, че ще го изпусна. Лично на мен много ми харесва. Много добре е направено. С кеф си го изядах. Това не се беше много вкусно. На мен много ми хареса. Чакай. Люто. Да, последната хапка имаше малко повече люто. Като цяло, много ми харесва. Да. Доста яко, много вкусно. Тези неща не се бихте нахранили за 1-2 часа. Така да си фул. Готино. Доста вкусно. И лесно си го направиш, нали си го стопиш, просто само една вода ти трябва и един такъв пакет и това е. И си имаш всичко важно и просто това може да си го ползва като някакъв снакс малко по-късно. Заедно с това също, защото ми казва, че само хляба с фастъчното масло и това са достатъчни.
за 1-2 часа и след това просто е така малко си такова, това или другото, няма значение. И е доста приятно. Да. Това ще го разтвориме в това шишенце. Чува се къде го отворя. Тук да го отворя. Да го хване някъде по-ниското. Хайде, ще се помъчиме. Нека помиришеме. Мирише на лимонче, така изглежда вътре, ако въобще не ще се види. Едно жълтичко, ама май нищо не се вижда и аз. Едно жълтичко такова. Сега ще се опитам да го излея, колкото мога. В шишенцето. Буквално е такова жълто. Не, то се разле навсякъде. Така, тук нищо не става. Добре. Нека. Да, го разклатим хубаво. Така че да, be right back. Така, тук съм, разтворих го, да се надяваме достатъчно. Буквално прилича на... Вие знаете на какво прилича, няма да казвам. Нека направим тест на тази напитка. Мирише... Йо, това мирише на лимонада. Много яко мирише. Ако съм недоволен от това, сравнително слаб вкус има това нещо. Може би, защото имаше твърде много вода ли? Възможно е това. Но се усеща такъв приятен вкус. Доста ми харесва вкуса, е приятен, но просто е много слаб. Може би, защото съм сложил твърде много вода. Но е приятно, наистина. Доста така вкусно е. Колкото и да му е слаб вкусът, е доста по-приятно. Миналото не бях много фен, но миналата разтворима напитка, но тя беше хубава. Имаш сякаш повече вкус от това обаче. Може би, защото съм сложил тук повече вода. И имах го този шанс. Нека отвориме този Mango Peach Apple Sauce. Да, нека го отвориме. Нека първо такова. Цак. И сега искам да леко отворя така хубавичко. Къде ми е лъжичката? Мамка му. Още лица. Как това е така? Мирише на манго. Наистина не мога да ви покажа как изглежда. Може би ще успея. Ако направя някакви тъпоти. Добре. Буквално някакво сполено пюре. И тук ще падна. Ще използвам туалетната хартия. Между това има много хубав вкус. Много приятен. Ако бях навънка, въобще не ще ми пука. Нали, ще разкапя. Ще капне някъде. Аз съм си у нас. Ще ползвам каквото му да си го изчистя.
Но се не види тази туалетна хартия, не мога да... Окей, не е толкова страшно. Това ще се почисти по-късно. Та ето така излежи туалетната хартия, просто някакви малки парченца хартийка. Буквално това е... Даже това е 22 по-скоро. Може да е една, нямам представа, но скоро са една. Е, толкова голяма туалетната хартия. Amazing, просто amazing. Амазон. Нека хвърля тези неща тук в кошчето. Импровайзд кошче. Ние да опитаме този хубав сос отново. Това е сос. Такова пюре. Много е приятно. Много свежо. Доста повече се усеща вкусът на манго, бих казал. Някакси все едно малко ми напомни на ананас, не знам защо. Колкото мога толкова, е така е отвътре. Да му се не види, не съм добър в това. И ще го пуснем това за пране. Добре, че този път успях на време само по мене да е някъде другаде. Това поне се радвам. Окей, повече няма да показвам как изглежда. Това беше последния път, беше по-хубаво. По-хубаво се видя. Цялата туалетна хартия за меня. Живи и здраве! Като цяло, много вкусно. Наистина малко сякаш ми напомня на ананас, не знам защо, но е приятно. Много свежо. Да, като цяло, това е емарито. Това съдържа. Естествено, че камерата ще бъгне за пореден път. Като цяло, да, това са нещата. Тук съм ставил глупостите. Останани... захар имаме. Дъвки. Няма да ползвам сега. Си ги ползвам малко по-късно да изчистя нещо друго. Захар, която в напитката, примерно да си посладя, ако искам. Единствено в напитката, не честно казвам, не знам къде друга да бих сложил тази захар. Защото няма какво. Това, ще сложим и ние. Да е по-така сладичко. Нека сложим и захарта. Първо естествено правим тест на захар. Това пак не мога да отворя. Не е отворено. Просто нека да... Тест на захар. Просто захар. Нека изсипеме цялото това. Защото нямам никаква друга да мога да използвам. Просто имам захар. И разбъркаме. По-скоро разклатим шишето. Оставим на страна. Малко се поразтвори, въпреки че тя без със сигурност се разтворила вече. Просто захар. Обикновена захар. Вкусно, приятно. Това никак не го го прибера.
Какво друго, например, за кофта? Тук ще оставя хлебчето си върху това. Това мога да го метна. Това също не ми трябва, защото аз не пия кафе. Не съм фен на кафе. Цак, кофта я напълнихме. И айде, чакайте. И това. Вижте, ще оставя нея. Да си помагам с нещо. Трябва това да го метна. Да, като цяло. Какво да кажа? Много ми хареса. Дъвките също са много готини. Аз пробвах. Доста готини. Много ми хареса фъстъчното масло, не знам защо, някакси много странна комбинация, но сравнително хубава. Да, доста приятно, хапнах си хубаво, в смисъл имам още какво да ям. Да, доста приятно, хареса ми. Също така много ми хареса фъстъчното масло. Много приятно. И най-вече естествено ето това пюренце. Също много хубаво. Това става. Просто не съм свикнал чак толкова на карамел. Не съм много голям фен, но пак бих хапнал такова, не е зле. Хляба е приятен. Особено ако се комбинира с фъстъчното масло или с сладкото от ягоди. Става наистина много хубаво. Основното най-вече. Основното беше много хубаво. Много ми хареса. Да, като цяло това меню, този MRE, меню 12 макарони в доматен сос, бих го рейтнал от 1 до 10. Колко бих го рейтнал? Добър въпрос. Може би ако изключим това, което също е много вкусно наистина, но не е моето просто. Заради карамел, но пак не бих го хапнал. Бих го рейтнал. Колко бих го рейтнал? Бих го рейтнал 9 от 10. Наистина бих го рейтнал 9 от 10. Ако това беше някакво друг вкус, може би, или нещо по-различно, най-вероятно ще е 10 от 10. Но както и няма значение. Пак много хубаво. Да. Very, very good MRE. Като цяло, много приятно, вкусно и би те нахранило за така сравнително не малко време. Да. Надявам се да ви харесва, като за първи тест, тест, такова първо видео, което правя някога. Ще видим дали ще правим в бъдеще такива неща. Като цяло съм планирал да правя някакви видеа, може би. Ще видиме. Трябва пак да фиксна бъговете, защото като стримам или като записвам някакви видеа, много спайква, много често забива. По едно време някакси бях го правил това, но после пак нещо пипах. И пак прецаках всичко. И ще видиме. Другата седмица най-късно, може би. Тоест, ако сега е 1 ноември, другата седмица, което е някъде там 8 ноември, нещо такова. Или 9. Как се? Другата седмица на ноември. Началото на ноември. Най-вероятно ще почнем с стриминг, с видеа, такива неща, ако успея да ги оправя, нали. Ако не, ще направя, нали, отделно видео, което ще ви каже какво ще се случи, какви промени ще има, така нататък. Това видео, което в момента правя, което в момента е
петък, ако не се бъркам. Да, в момента е петък. Това означава, че най-вероятно събота ще бъде качено това видео. Вие ще го гледате събота най-вероятно или неделя, не съм напълно сигурен. Зависи какво ще направя, защото искам да обработя, да е хубаво видеото, да е качествено. Ще се опитам колкото мога да вдигна качеството, въпреки че няма значение, защото това е видеокамера. Малко трудно там да се променят нещата. Освен ако естествено не си купя по-добра, което за сега ще видим. Още не е решено. Но да, като цяло, надявам се клипчето ви харесало. И да се надяваме, че ще се видим следващия път. Ще видим как ще станат нещата. Та да, ако ще виждаме, най-вероятно ще е късно вечерта, петък в Twitch. Поне така съм планирал късно вечер, петъка да стримвам. И събота и неделя може би ще го обърнем на видеа, ще видим, ще го измислиме, още не съм планирал напълно как ще станат нещата, но като цяло аз много от така, сравнително доста време искам да се завърна в YouTube и Twitch. Да, ще го видиме, така че да, няма да ви харесва, а ако не, когато искате, може да пропустите това видео. Но ако ви е харесва, естествено абонирайте се за мене, абонирайте се моят Twitch канал, т.е. по-скоро фолоунете ме там, естествено лайкнете видеото. И коментирайте, ако имате някакви предложения за игри да играем, естествено, които да не са чак толкова натоварващи, примерно да не е Silent Hill 2 ремейк, защото ще гръмне компа. Но да, ако имате някакви предложения, може да напишете в коментарите. Та да, ще видим, да се надяваме, че ще се видим следващия път. Така че, чао, пичове и лек ден, вечер, утро, каквото и да е.